последен открит урок за тези 4 години. Пожелавам ви да наблюдавате в училище много повече от тези уроци, които видяхте тук. Започваме, деца, с една гаданка. Слушайте ме много добре, за да може да я откапнем. Да е лед. Не е лед. Да е мед. Не е мед. А е твърдо като лес и сладко като мед. Що е то? Някой досеща ли се? Да я кажа ли пак? Да е лед, не е лед. Да е мед, не е мед. А е твърдо като лед и сладко като мед. Криси? Не. Нещо, което... Мони? Сладолед. Браво. Правилно. Сладолед. А можете ли да ми кажете, деца, сладолед какво е? Дума, изречение или звук? Какво е? Ани? Сладолед е дума. Сладолед е дума. Точно така, деца. Днеска с вас ще си припомним елементите на езика и речта. Кои бяха те? Звукове, думи и изречения. За тази цел ще си изиграем няколко игри. Първата игра е познай броя и мястото на думите в изречение. Подготвила съм ви една картина. Разгледайте я много добре. И въпросът ми към вас е: какво прави детето? Книга? Детето яде сладолед. Точно така. Това изречение ли е, дума ли е или звук? Зори? Това е изречение. Правилно, това е изречение. А сега, за да преброим колко думи има в това изречение, ще си изиграем една игра, като пляскате с ръце след всяка дума, която изговарям от това изречение. Детето яде сладолед. Колко думички има в изречение? Любенко? Думичките са 3, защото пляснахме. Точно така. Сега ще помоля едно дете от вас, което излезе на дъската и с един жетон да напише първата думичка от изречението детето яде сладолед. Теди? Дали си цвячето? Служи. Коя е тази думичка? Дома. Дете. Детето. Нали това е дума? Детето и ти го отбелязва с жълтия жетон. Кой ще отбележи следващата думичка в изречението? Стойчев? Правилно, детето яде. Христо? Сладолед. Хайде сега остане тук и ми кажи. Коя беше думичката, която отбелязахме с
синя ще? Яде. Правилно, а с жълтия? Дете. Дете или детето? Дете. А с зеления коя думичка на трето място отбеляза? Яде сладолед. Последната думичка, зеления ще. Сладолед. Правилно. Благодаря ти. Хайде с вас сега, с всички вас да прочетем изречението. Детето яде сладолед. Така. Браво, деца, справихте се много добре. Разбрахме, че в изреченията има, може да има по 2, 3, 4 и повече думи. Ако ги разбъркаме, ще разбереме ли изречението? Не. Те си имат места. Така, следващата игра, която съм ви подготвила, се нарича "Довърши липсващите думи". Аз ще ви чета ще ви казвам изречения, а вие с дигане на ръка трябва да довършите изречението. Първото изречение е: през зимата вали. Никол, През зимата вали сняг. правилно ли е? Да. Второто изречение: купиха ми нова Мими Играчка. играчка. Правилно ли е? Може ли и друга думичка да измислим? Ани? Купиха ми нова блуза. Правилно. Мирай? Купиха ни нова кола. Да. Хайде сега погледнете следващото изречение. Всичките изречения, които казахте, са правилни. Катеричката яде. Максим? Жълъ, ама цялото изречение. Катеричката. Катеричката яде жълъди. Правилно. Друго предложение. Ани? Катеричката яде Какво друго? лешници. Лешници. Добре. Мони? Катеричката яде ядки. Добре. Следващото изречение. Правилни са изречения. Мечката спи, Зимен, Петрова. Ама цялото изречение. Мечката спи, Зимен сън. Следващото изречение. Ива е добро. Любенка? Ива е добро дете. Добре, добро дете. Иванов? Ива е добро момиче. Точно така. Следващото изречение. Времето днес е Хриси. Времето днес е слънчево. Е слънчево. Можем ли и друго изречение да направим? Дейди, сещаш ли се? Времето днес е Времето днес е топло. топло. Ани? Времето днес е студено. Ама студено ли е днес? Не, но иначе е правилно изречението. Следващото. Навън духа силен. Ковян. Навън духа силен вятър. Правилно. Навън духа силен вятър. Справихте се с тази задача. Открихте липсващите думи и то доста думи. Съставихте изреченията. Сега продължаваме с следващата игра, която се казва улови звука. Вие ще бъдете ловци на звуци. Аз ще ви казвам звук,
а вие въображаемо го хващате и си намисляте думичка, в която има този звук. Знаете, че звуковете могат да бъдат къде? Началото. Средата и края. Така, започвам. Първия звук е, без да пляскате, въображаемо. Ивано, Риба. къде се намира звука Р в думичката риба? Звукът Р се намира в началото. В началото на думата. Друга дума? Зори. Рак. Рак. Къде се намира звука? Р се намира в началото. В началото. Синьо. Буква. Буква. Къде се намира звука Р? Буква. Буквата. Звука Р се намира в края. в края на думата. Демиров. Оре. Оре. Къде стои звука Р? Думата оре. Звука Р в думата Оре стои по средата. По средата. Правилно. Сега казвам друг звук. Гответе се да го хванете. Звука Криси. Кой звук хвана? Кой ще помогне? Кой звук хвана, Мирай? Път. Ти казваш думата път. И къде се намира звука път? Буквата. Звука се намира В началото в началото. на думата път. Друга дума. Криси. Пате. Пате. Къде се намира звука П? В началото. В началото. Христов. Пън. Пъм. Къде се намира звука П? Звука П се намира в началото. На думата. Мими. Пеперуда. Къде се намира звука П? Началото. А само един звук П ли има? Не. Колко са? Два. И къде е другия? Другия, цяло изречение. Другия звук е на второ място. По средата, да го кажем, на думата. Добре, казва, гответе се да хванете следващия звук. Следващия звук е... Дари Цочева. Куче. Куче. Къде се намира звука К в думата куче? В началото. В началото на думата. Друг. Вико. Котка. Котка. Къде се намира звука К? В началото. А само един звук К ли има в думата котка? Не има два. Къде е другия звук? К. Единия е в началото, а другия е От средата. към края. Края. Кот, ка. Нали? Така. Кажи Компютър. компютър. Къде се намира звука К? Думата компютър. Звука К в думата компютър стои в началото. Началото на думата. Така, опитвайте се да хванете още един звук. В. Никол. Мирай.
Вафла. Добре, къде се намира звука В? Началото на думата. Правилно ли е? Добре. Криси. Добре, винетка. Къде стои звука В? Думата винетка. А какво е думата винетка? Знаеш ли какво означава? Щом я използваш? Добре. Ще я научиш. Още малко има време. Сметката на тока. Така, беше време и учителите да се разсмеят. Ние всеки ден получаваме такива интересни отговори и се забавляваме. Никол? Канал Вяра, Надежда, Любов. По-тихичко, по-бавничко. Вяра, Надежда, Любов. Вяра. В думата вяра къде се намира звука В? В началото. Сега имам друго питане към вас. Задавам въпрос. Знаете, че звуковете, някои от тях си имат братчета и сестричета. Може ли да дадете примери за такива звукове? Криси. Правилно, за и са. И много често, когато пишем, когато станете първи клас, ще видите как се бъркат тези братчета и сестричета ни. Дъйта. Иванов. Фъйва. Никол. И кратко. Бърка се и то, да. Доста често. Яще? Шъща. Добре. Кажи ми, Райче. Мъна. Любенова. Кайга. Приключихме до тук. Продължаваме напред. Сега, приготвила съм ви. Още една картина. Погледнете какво е нарисувано на нея. Това е цвете. Какво цвете е нарисувано? Това е и следващата ни игра, а тази игра се нарича да определим броя и мястото на звуковете в думата. Кое е това цвете? Мирай? Това цвете е роза. Роза ли е? Да. Какво е това цвете? И аз? Това цвете е мак. Това цвете се нарича мак. Мак. Дума, изречение или звук. Ани? Думата мак. Значи е дума. Мак е дума. Добре. Мак е дума. Сега, хайде да видим в думата мак. Да ми кажете кой звук се намира на първо място. Хайде първо да изговорим хубаво думата мак. Мак. Отново да чуете всички звуци. Кой е звука, който е на първо място в думата мак? Иванов. На първо място стои звукът М. Така, би ли дошъл да сложиш ето тук под схемата един жетон, какъвто цвят си избереш.
второ място е звук А. А, би ли дошъл да сложиш и там? Който цвят си избереш? Ай, не става. Така. И на трето място, кой звук се чува последен? Калин? К. К. Ела да сложиш жетонче. Правилно е. Какъвто цял друг зиби, различен от тези. Ето жълчко, има зелено, жълчко или червено. каквото ще. Добре. Така, хайде да ви кажете колко звука има в думата мак. Кой? Макси? Думата мак има 3 звука. 3 звука. Правилно ли е, деца? Да. Добре. 1, 2, 3. 3 звука. Сега ще определим гласните и съгласните в думата мак. Нека първо да си припомним кои бяха гласните звукове. Кой ще ги изреди? Кой ще ги каже? Еди? А, О, У, И. Правилно. Как ги изговаряме гласните звуци? Ани? Изговаряме гласните с пълно гърло. Широко отворена уста и пълно гърло. Точно така. А всички останали звуци в нашата азбука, как ги наричаме? Демиров? Всички други звукове в нашата азбука ги наричаме съгласни. Точно така. Наричаме ги съгласни. Дани, отиди пий малко водичка, моето момиче. Наричаме ги съгласни. Хайде сега да ми каже някой от вас. Кой е гласният звук в думата мак? Любенова? Ама, цяло изречение, вие вече сте ученици. Агне. Думата мак, гласният звук е А. Точно така. Гласният звук е А. Ела. Нека някой от вас да ми каже, да ми припомните с какви цветове отбелязвахме гласните и съгласни звуци. Цочева? С какви цветове отбелязвахме гласните и съгласните звуци? Гласните ги отбелязвахме с червено, а съгласните с синьо. Точно така. Дари, хайде сега вземи червено, нали гласен, А е гласен звук. И го постави тук в схемата на неговото място. Правилно ли? Да. Заповядай седни. Колко съгласни звука има? И аз? Има 2 съгласни звука. Така, първия какъв е? Изговори го хубаво. Заповядай ела на дъската и отбележи къде в схемичката стои звука му. Точно така и го отбеляза. Защо с синьо? Защото съгласните звукове се отбелязват с синьо. Правилно, заповядай. А последния звук, кой е, деца?
Никол. Последния звук е К. Последният звук е К. Гласен или съгласен е? Съгласен. Заповядай на дъската. С какъв цвят? Жетончето. Правилно. Благодаря ви много. Справихте се много добре и с тази задача. Броихте звуковете в думата. Определихте правилно гласни и съгласни. Сега ви предлагам пак да погледнете тук към дъската. Ще ви покажа нова картинка. Разгледайте какво има в нея. И аз? На тази картинка има баба. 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 Дума, изречение или звуки. Калян? Баба е изречение. Браво! Да, и аз така го забелязах, затова реших да го посъбудя. Я помисли пак. Баба. Звук, дума или изречение? Звук. Хайде, мони, да му помогни. Думата. Моля? Баба какво е? Баба е дума. Точно така. Аз предлагам този път да си изиграем играта с живи звуци и на дъската е тук отпреде. Моля да стане колко да се събуди малко Хем, Христито, Зори и Еди. Заповядайте, подредете се. По този начин изписваме думата баба. Хриси, кой звук е? Кой ще каже? Мирай? Първата буква на баба е... А, първия звук. Първият звук на баба е Б. Б. Хубаво. Б. Мими. Втория. Втория звук е А. А, гласен или съгласен беше? Гласен. Гласен. Теди. Третия звук е Б. Третия звук е Б. И четвъртия Зори. Кой звук е? Христо? Четвъртия звук е А. Точно така. Хайде сега да ми кажете от колко срички се състои тази дума баба. Искам всички да покажете как проверявахме сричките. Защото това е кратка дума, но в училище ще имате по-дълги и трябва винаги да справите проверка. Макси, чакай. Провери първо. Хайде да изговориме, служете и умручето. Ба. Колко пъти ви удари брадичката по юмручето? Макси, кажи сега. Два пъти. Два пъти, следователно колко срички има в думата баба? Две. В думата баба, кажи. Думата баба има две срички. Така, а сега ви моля да си затворите очите. Всички, честно, без родителите, да са от децата. Всички затваряте очите честно. Симеоне, очите. Никой да те Абе, ти защо са затворени очите? Отвори. Той. Така, отваряме очи. Погледнете думата баба. Може ли да я прочетем сега? Я опитайте. Баба.
Значи няма никакъв смисъл. Колко заповядай? Хайде сега да прочетеме както трябва думата. Баба. Благодаря. Колко им ти там мястото? Така. Сега продължаваме напред и ви предлагам да си погледнете първия лист, който е пред вас. Хубаво се обърнете към родителите. Това и за родителите да погледнете. Погледнете първата картинка. Какво е нарисувано на първата картинка, кой ще каже? Мими? На първата картинка е нарисувано орел. Орел. Дума, изречение или звук? Какво е орел? Дума, изречение или звук? Зори? Дума. Вашата задача е самостоятелно първо под схемата, както го направихме с цветето, с мак, под схемата да отбележите с точки броя на звуковете в думата орел. След това да определите в квадратчетата, пак с точки, да не ги отцветявате, че ще ви отнеме доста време, да определите гласни и съгласни в думата орел, като внимавате за цветовете. Какъв цвят беше за гласни и какъв цвят използваме за съгласни? Повторете, кой ще повтори? Христо. Гласните с какъв цвят? Правилно. И съгласните, Колян? Съгласните ги ответяваме в синьо. Правилно. Така, значи разбрахте ме. Под схемата броя на звуковете в думата. А в квадратчетата сложете червена или синя точка за гласни и съгласни. Приятна работа! Само под думата орел. Изговаряйте си, за да може да определите правилно кои са гласни и кои са съгласни. Защо се направи точно? Гледам, че повечето са приключили. Госпожо Николаева, да направим проверка на думата. Хайде сега да видя, Ани, защо е сложила 4 точки за броя на звуковете в думата? Защото броя на звуковете в думата орел са 4. Са 4. Кой са 4? Правилно.
Кой ще ми каже колко са гласните звукове в думата орел? Иванов, Ами гласните, ти колко отбеляза? аз отбелязах вече червени точки. Два червени гласни звука. Може ли да направим проверка? На кои места? Къде стоят гласните звукове? Така. Добре, нека да направим проверка. Проверяваме ли? Гледайте всички, така ли сте поставили точките за гласите звуци? Правилно ли? Всички ли така са? Да проверим втория звук. Всички ли? Хайде сега да видим кой ще ми каже съгласните еди. Кои са съгласните звукове в думата орел? На кои звукове сложи сини точки? Кои са те? На кое място се намират? Второто квадратче и в края на думата. Правилно ли е? Хайде да видим. Наблюдавате ли? И в края ли казах? Внимавайте да не сте слушали. Правилно. Правилно. Ето ги къде са гласните и съгласните в думата орел. А може ли някой да ми каже в думата орел кои са гласните звукове? В думата орел гласните звукове са Орел! О и Е. Ой е правилно. А кой ще ми каже кои са съгласните звукове? Демиров? Р и Л. Правилно. Л на кое място стои в думата? На последно място. Правилно. Сега погледнете следващите картинки. Вашата задача е в звуковия анализ да сложите точка само на мястото под думата, където чувате звук Р. Кои са думичките? Кой ще ги каже? Картинките, Ани? И за. Хайде сега си ги изговаряйте и служете само по една точка, какъвто цвят трябва да е спрямо гласна и съгласна на мястото, където трябва.
Така, вече децата са готови. Аз искам да попитам в думата рак, къде се намира звука Р? Зори. Думата рак се намира в началото. В началото на думата. А в думата зар, къде се намира звука Р, Мирай? В думата за буквата Звука звукът се намира в края. в края на думата. Да видим дали сте отговорили вярно. Зори казах в началото за рак и ето за зар. Отговорили ли сме вярно? Да! Така, сега е ред на следващата задача. Моля, обърнете следващия лист. Сега, на този лист има разположени картинки, които са разбъркани. Вашата задача, моля листа, вашата задача ще бъде да оградите тази картинка с съответното изображение, където чувате звук Р. Звука можеше да седи в началото, в средата и в края. Разгледайте картинките и оградете тези картинки, в които чувате звука Р. Сега, хайде да видим кои думи оградихте и защо. Мика, първата дума. Аз оградих жираф, Защо оградиш жираф? защото в думата жираф в средата се чува Звук р. Р. Правилно. Друга дума, Мими. Друга картинка, коя огради? Аз оградих тигър, Защо? защото звука р В думата думата тигър, звука р е до средата. по средата ли е? Я изговори хубаво думата. Изговори я. Тигър. Тигър. Къде се чува звука Р? Края. В края.
Добре. Друга дума, друга картинка има ли? Зори? Другата картинка е крава. Крава. В думата крава има ли звук Р? Да. Къде е? В средата. Цяло изречение. В думата крава звукът Р се намира в средата. Правилно. Точно така, обаче аз мисля, че и в думата, в картинката лале също има звук Р. Дали съм права? Не. Госпожо Николаева, дайте да видим верните отговори. Може пък аз да съм сбъркала, пък може и да съм права. Кой е прав, децата или аз? Аз мисля, че децата. Абсурд. Браво! Браво! Втората коя беше? Чигър. Трета. Правилно. А втората? Трета. При нас е чигър. Правилно. Браво. Този път аз съм сбъркала. Случват си такива грешки. Това беше и последната задача за днес, деца. Справихте се отлично. Познавате звуковете. Тук, уважаеми родители, искам да кажа, че показахме много малка част, като със всеки звук покажем. То няма да ни стигне времето, не знам до кога. Но, така сме учили звуковете до сега. Смятам, че децата се справят отлично и им пожелавам и за напред да бъдат толкова усърдни и все така старателни, както при нас детската градина. Благодаря ви. Може ли само да останете? Децата искам да седнете. Имам отправена молба от госпожа Додева да ви занимая с нещо. Набързичко, няма да ви губя времето. Сега, пристигна една покана за участие в детски футболен турнир. Значи, Община Русе и футболен клуб Дунав Русе имат удоволствието да покани представляваната от вас институция да вземе участие в детски футболен турнир. Той е организиран с цел насърчаване на физическата активност, изграждане на спортни навици и развитие на колективен дух сред децата. Мястото на провеждане е стадион Дунав, спортен комплекс Дунав, град Русе. Датите на провеждане за детската градина, децата от 3-те и 4-те групи е 16.05 събота. Тогава ще бъде Така, но тогава ще боядисваме. Това по принцип, ако желаят, момченцата могат да посетят. За момичета, но всеки сам се преценява. Моля, тихо, деца. Така.